Две, едно. И този ден се събудих и съм жив. За милостта ти дори не благодари. Любовта ти аз дори не ценя. Аз забравям, че на теб всичко дължа. Зарад мен би чуван бе, зарад мен покулен бе, зарад мен измачван бе, Исус. Зарад мен подигран с пирон и прикован на кръста бе разнат, Исус. Помогни ми, дори днес с дигнати ръце, показва си белезите. Прости, моче, моля те, ходатайствай за мене, как да не ти благодаря. Ще ти служа с истина, ще отдавам на теб хвала, вечна слава на Исуса. Браво! Браво!